днеска варианти почваме да четем за Египет. Айде, така. Египет. Здравей, казвам се Талибах и искам да ти покажа моята страна Египет. Аз и семейството му живеем в прекрасния град Александрия, разположен на делтата на Нил. В северната част на Египет, където нашата велика река се разклонява на различни ръкави, които се вливат в Средиземно море. Ще пътуваме, следвайки Нил до границата с Судан. Вероятно някой вече ти е разказал част от завладяващата история на древен Египет. Може би за пирамидите, монументалните гробници на фараоните и за мистериозните иероглифи. Не можем, защото чета. По време на нашето пътуване ще посетим приказни места, които ни връщат към това минало. Моля ви, не се шегувайте, екскурзианти. Но ще отидем и до нашите обширни пустини, за да се порадваме на тишината и на звездните нощи. Ще видиш колко зелени са оазисите и колко забързан е живота в Кайро. Както и внушителния язовир Асуан и много други неща. Готови ли сме да се пуснем в Египет? Египет. Официално название Арабска република Египет. Столица. Коя е столицата, кажете? Кайро. Население 102 милиона 984 375 жители. Официален език арабски. Валута египетска лира 100 пиастри. Площ 1 450 квадратни километра. Географско положение. Страната е разположена на два континента, североизточния край на Африка и на Синайския полуостров от другата, на Червено море в Азия. Най-висока планина връх Катерина в Синайската планина 2641 метра. Имат си и ново знаме, предполагам, че е от доста години. Днешното национално знаме на Египет е утвърдено през 1984 година и се състои от три ивици с еднаква височина. Ето може да видите. Така, върху бялата ивица е поставен гербът на страната, златен орел с цветовете на знамето на гърците си. Орелът е стъпил върху свитък, на който може да се прочете на арабски Арабска република Египет. И гърци. Гърдите си орелът е стъпил върху свитък. Гърдите си. Да. Така, ето ви тук картата, където е. Тук е Средиземно море, виждате. В Североизточна Африка, ето тук, той се намира. Александрия, ето Александрия. Делтата на Нил, Порт Сан, Кайро и пирамидите в Гиза. Ето тук ще ги видите. Сакара, или Сахара ли е? Сакара нещо са писали. Тук имаме вече Сфинкса, който го виждате. Синайския полуостров, ето това е Синайския полуостров, това е Африка, тук вече сме на Синайския полуостров, който се отделя. Храм на Хатшепсут, ето го тук храмът. Храм на Рамзес, ето го на Рамзес, сме го виждали, даже са го давали и по National Geographic. Той е с едни статуи отпред, ако сте гледали National Geographic. Бусимбел и язовир на Сър, тук е долината на царете и Червено море вече се вижда. Продължаваме нататък. Та червена точка горе, каква е? Това ви показва къде се намира част от Египет в Африка. А това е Синайския полуостров, да знаете. Това е Африката, тук е отделеното и това е вече Синайския полуостров. В долината на Нил. Най-дългата река в Африка прекосява Египет от юг на север и се влива в Средиземно море. Най-дългата река в Африка в дължина от почти 6500 км. Нил е втората по дължина река в света след Амазонка и най-дългата на африканския континент. Тя пресича Египет от юг на север и тече през пустинята в положение на 1550 км.
Животът на страната е съсредоточен по бреговете й, защото отвъд тях е само пустинята. Прелуката е малък платноход с централно разположена мачта и е традиционният плавателен съд на египтяните. Ето, вижте го. Виждате ли го? Ето и тук вече това е Нил. Предполага се, че това е Нил. Какъв е плавателният съд? Фелоката е малък платноход с централно разположена мачта. Голямата делта с приближението си към Средиземно море, реката се разклонява на няколко ръкава и формира делта в устията, на която се намират градовете Кайро, Александрия и Порт Сайд. Ето, виждате как тя се разклонява на няколко части. Тук. Нил има една от най-широките делти в света. Земите наоколо са много плодородни и отлични за земеделие. Стотици хиляди водни птици живеят в делтата на Нил или спират там по време на миграция. Ето, виждате част от птиците как мигрират. Нощно изображение на Нил, направено от Международната космическа станция. Яркото бяло петно е Кайро. Триъгълникът, който се отваря към Средиземно море, е делтата на Нил. Ето, виждате къде е Нил. Ето тук тя вече се разклонява. Това е грешно. Най-дългата река в света е река Нил. Да, ама втората по големина, а Амазонка е също. Тя също е много голяма. Така, влезеш ли в пустинята? Слушайте, по бреговете на Нил има огромни пустини, цялата тази безводност от време на време се прекъсва от някой оазис. Сахара и арабската пустиня. На 90% повърхността на страната е заета от две големи пустини, където климатът прави живота невъзможен. Пустинята Сахара на запад и арабската пустиня, която граничи с Червено море на изток. Оазис, виждам оазис. Виждам вода, Може няма да ми вода. кажете колко е дълга реката? Така, един момент само. Продължението, значи тя е с дължина от почти 6500 км. Тя пресича Египет. Пише 6853 Приблизително км. да кажем, да. От юг на север тече през пустинята в продължение на 1550 км. Да, горе-долу между тези граници. Да кажем сега. Оазис, виждам оазис. След еднаквите цветове на пустинята от време на време проблясва зелена. Появяват се оазиси, подобни на онези на бреговете на Нил. Малки водички. Такъв е, например, оазисът Сива близо до границата с Либия, където подземни води са бликнали на повърхността и малко кътче от пустинята магически се раззеленило. Рядко се в пустинята да има такива зелени площи. Повечето е сухо и има мараня, която ви се струва, че идва водата. Бялата пустиня. Вижте бялата пустиня. За сега за първи път я виждам аз тук. Нали? Бялата пустиня. Не съм я виждала. В Египет можеш да откриеш пясъчни простори с безброй дюни, тъмни пустини, съставени от базалтови скали и други със странни варовикови образования. Бели като тебешир, подобни на тези на снимката. Те се намират в бялата пустиня, която е част от Сахара, и изумителните им форми са изваяни от ерозия през вековете. На какво ти приличат? Това е на птица, а това на гъба, може би. Как мислите вие? Мислим, че най-дългата е Нил, а пък Амазонка казват, че е 6400. Тя е плодородна, много дале. Така, крачка вдясно и ето ни най-друг континент. Синайския полуостров, разположен на азиатската земя, е свързан с Африка чрез Суетския провод. Това е област с пясъчни пустини на север и високи планински вериги на юг. Тук се намира най-високия връх в Египет, връх Катерина, 2641 метра. Синайският полуостров е любимо място на гмуркане на водолазите заради богатството на морското дъно. Ето, виждате, гмуркат се и много има сигурно водорасли, много риби и други подобни неща.
Това, което казахме, е оазис. И той може би ви се иска да е по-голям, когато сте в пустинята, но това е, което ви предоставя оазиса. На места може да видите маланя, но всъщност да ви се струва, че е вода, но не е. Кайро. Столицата на Египет е градът с най-многобройно население в Африка. 11 в света. Не е точно най-спокойното място, както навсякъде по градовете. Кайро с неговите предградия е дом на повече от 12 милиона жители. Може да ти се стори град, в който е невъзможно да се живее като навсякъде. Толкова много хора, хаотичен трафик, непоносимо замърсяване, безредие, шум, но ще откриеш, че той е и вълшебно място, което предлага много забележителности. Ето, виждате реката как го дели? Сукът Хан Ал-Халили казва, че това е най-известният пазар в целия арабски свят. По неговите цветни и шумни улици, ето както виждате долу, момиченцето върви, със средновековен вид има сергии, на които се продават всякакви продукти, парфюми, плодове, подправки, обувки, занаятчийски изделия и прочие. Тук трябва да сме готови да преговаряме за цената на това, което искаме да купим, както е в Турция. Стоките нямат фиксирана цена, тя трябва да се обсъди. И то надълго и на широко. Докато не се споразумеем с продавача. Ако успеем, естествено. На платото Гиза, ето виждате тук, се вижда Гиза. Това е Кайро. И тук е Гиза отзад с пирамидите. Точно извън града се намират трите най-известни пирамиди в света. Големите джамии тук има. По-голямата част от египтяните изповядват ислям. В столицата ще видиш десетки джамии, места за молитва и мюсюлманите, включително едни от най-красивите в света, като Султан Хасан, ето, виждате джамиите, която е на снимката вдясно, както и първата джамия, построена в Африка през 17 век, наречена Арм Ибн Ал-Ас. Малко трудно за произнасяне. Кой век? 7 век иска да кажа. 7, не 17, а 7. Мумии и не само. Така, тази мумия с златна, ето, маска е на богата жена, живяла преди 1000 години. Една от най-посещаваните места в града е Египетския музей, където се съхраняват около 120 000 експоната от древността. Саркофази, мумии, статуи на фараони, скулптури на божества, бижута и прочее. Ако се интересуваш от древната египетска цивилизация, не можеш да пропуснеш този музей. Александрия и Асуан. Няма ли още за Чакайте. мумиите? Чакайте, ще има. Може Не пропуснахте някоя страница. Не сме пропуснали, мисля, че не. Още продължаваме, той има още нататък. Александрия и Асуан. Това е крайбрежие, което можете да се попечете на него. Кайро не е единственият интересен град в Египет. Александрия и Асуан също заслужават да бъдат посетени. Да тръгваме. Александрия се отглежда във водите на Средиземно море. В моя град живеят около 5 милиона души. Обичам огромното му пристанище и приказната му крайбрежна алея Ел Корниш. Оттам може да се стигне до острова, където някога се е намирал Александрийския фар, едно от 7 чудеса на света. Много водолази се гмуркат, за да разгледат руините на фара, които все още се виждат под водата. Александрийска библиотека. Ето вижте я, какво представлява. В древността Александрия била известна с голямата си библиотека, където е трябвало да бъде събрано цялото знание в света. Безценните свитъци били унищожени при пожар, но в днешна Александрия е възможно да посетим новата библиотека, огромен и впечатляващ център на световната култура. Асуан. Ето виждате корабчета, крайбрежие и красота. Асуан е най-южният египетски град и е известен като входната врата към храма Абу Симбел. Много приятно е да се разходиш по бреговете на Нил, откъдето се виждат остров Елфантин и неговия пазар, един от
автентичните и екзотични в Египет. Синьото село. Виждате ли колко е красиво? Нубия е регион между Южния Египет и Северен Судан. Високите тъмнокожи хора, които живеят там, са потомци на една от най-старите цивилизации в Африка. Близо до Асуан се намира Гарб Сохей, нубийско село с къщи от синьо гладисани кирпичени тухли, което не можем да Те пропуснем. египтяните негри ли са? Египтяните ли? Ами, тъмни са. Не можем да кажем, че са негри, но са тъмнокожи такива, нали, ето виждате. Но смятам, че не са като африканците, но имат нещо от тях, нали, са взели. Строеж огромен като тези на фараони. Не трябва да си тръгваме от Асуан, без да посетим Асуанския язовир, построен не по времето на фараоните, а през 20 век. Стената му е издигната, за да контролира покачващите се води на Нил и да предотвратява наводнение, което води до създаването на голям изкуствен басейн язовира Насър. Следващото, което ще ви разкажем, е пирамидите. Слушайте за пирамидите и за сфинксовете. Първата пирамида, около 2650 така, 2650 година преди новата ера, фараонът Джосер възложил на архитект на име Имхотеп да построи величествена гробница, където със смъртта си владетелят да може да се подготви да премине подводно. Имхотеп проектирал пирамидата в Сакара, най-старата в Египет. За разлика от пирамидите в Гиза, тази в Сакара е стъпаловидна. Вижте как е стъпаловидна. Как са ги строили, не се знае дали сами или извънземни. Как стъпало по стъпало? Казвам, дали от човешка ръка или от извънземни, никой не е доказал. Тая да, може така, ама тая... Пирамидата в Сакара е висока 60 метра. Ето, виждате я как е. 3 огромни гробници. Пирамидите в Гиза са най-известните в света. Ето, виждате ги, те не са на стъпаловидни, те просто са каменни. Да. Са най-известните в света. Те са построени преди 4500 години от фараоните от Старото царство. 2700-2100 година преди новата ера. Най-старата, най-високата от трите е Хеопсовата. Тя се издига на 147 метра височина. Преди казваха, че не може да се влиза в нея, защото може би ако влезеш вътре, няма и да излезеш. Но не знам, сега май може би се отвори. Изградена от над 2 милиона каменни блока, всеки от които тежи поне 2,5 тона. Не е никак малко и не мисля, че тогава е имало и такива техники, до сега, за да ги строят. Хефрен и Микерин. Около 2512 година преди новата ера, синът на Хеопс, фараон Хефрен, построил нова пирамида в Гиза, която първоначално била висока 140 метра, но заради носени от вятъра пясък, ерозията се снижила до 136 метра. Пирамидата на Микерин, сина на Хефрен, е построена през 2490 година преди новата ера и е със своите 65 метра. Тя може би е най-малката. Височината е най-малката от трите пирамидни в Гиза. Така. Коя е най-малката? Как така? Микерин. Сина на Хефрен е построена пирамидата на Микерин. Така. Пазителят на пирамидите. Хефрен искал да постави страж, който да охранява пирамидата му и наредил да изградят сфинкс с тяло на лъв и глава на фараон. Може би на самия Хефрен в древността сфинксът е бил боядисан в ярки цветове. Тялото и лицето са били червени, докато немесът за братката на фараона е бил, е бил на сини и жълти раета. Можеш ли да си представиш как е изглеждал? Много шарен. Много е шарен, да. Но те казват, че в тук, където сега не е това, ами там в Египет
са изкарали нещо като, то не е, пак е сфинкс, но като лъв. Бяха го давали по National То Geographic. сфинкс е лъв с И- човешка глава. Да, но тук не са го дялкали целият, докато там целият го бяха издялкали, но се виждаше тялото, не само главата. Цялото какво? тяло. На лъв. Не, от какво са го изялкали? От дърво? Не, просто както беше камен, те просто са го изловили, за да може да се вижда, нали, сфинкс. Хеопсовата пирамида. Слушайте за Хеопсовата пирамида, това е много важно. Ето е Хеопсовата пирамида. Така, ето го. Ето така са го направили. Ето, виждате как са го направили. Ето така са го изградили. Още така го бяха, те го бяха подсалвачи, нали, по-красиво, тук е на снимка, естествено. Така, не станах много рано, защото нямах търпение да посетя пирамидите в Гиза. Но не беше само заради това. В Египет трябва да се разхождаме рано сутрин, защото в следващите часове жегата може да ни разтопи, може да е над 60 градуса. Гиза се намира на около 20 км от Кайро. Изглежда невероятно толкова близо до този оживен град да има такава пуста и тиха место. Докато чакам портите да се отворят от входа, вече виждам внушителните, съвършено подравнени постройки. Пирамидите на Хеопс, Сега се опечеш. Хефрен и Микенин са най-известните структури от този некропол или град на мъртвите, както казват, както се нарича местата, на които са погребвани хора. Но не са единственото място, което се струва да се посети в Гиза. Близо пирамидите, фараоните наредили да бъдат построени и други сгради, които са да им помагат да стигнат до отвъдното. Египетските царе вярвали, че след смъртта си ще се превърнат в богове. Ето защо телата им били мумифицирани, за да останат непокътнати и били погребани заедно с най-ценните им вещи, които да вземат със себе си в новия си живот. Както и при нас някои слагат някакви вещи. Така, включително по тази причина около пирамидите имало храмове, погребални лодки, с които се достигало до отвъдния живот, пътеки, по които да вървят процесиите, да отдадат почет на починалите, други по-малки пирамиди, предназначени за цариците и по-обикновените гробници за жреците и роднините на фараони. Тази пустиня, казват, аз съм слушала по National Geographic и съм виждала, нали, те са изобразявали как е било море и след това се превръща в пустиня това нещо. Тук всичко било е вода, нали, на това място и след това вече тя се оттегляла и вече станало пустиня. Нали. Трудна работа. Ами трудно, но с годините и с времето. Междувременно отвориха портите. Насочил се направо към Великата пирамида, най-високата, тази на Хеопс. В нея виждам 3 по-малки пирамиди, като онези, за които ви разказвах. В тях са били погребани 2 от съпругите и майката на фараона. Ще ги посетя по-късно, сега искам да се съсредоточа вниманието си върху огромната конструкция от каменни блокове пред мен. Казва, че когато е била построена, била покрита с облицовка от полиарен гранит и блестяла на слънцето. На върха на пирамидата на Хефрен все още може да се види част от облицовката. Сигурно в тези дни пирамидите са били още по-изумителни, отколкото са днес. Естествено, защото са минали много години и вятърът и пясъкът е отмил това, което имало. Купих си билет, за да вляза и във вътрешността на пирамида. Ето, може да се влиза. Знам, че може да се влиза вече в Хеопсовата пирамида. Спускам се по много стръмен наклон и след това се налага да премина по тесен и много дълъг коридор. В един момент трябва да се наведа, за да прекося нещо като тунел, който ме отвежда до камерата с саркофаг. И аз това съм го чула. Много яко. Да, и съм виждал как влизат навътре в един дълъг коридор като тунел. То е една от погребалните лодки, ето, на Хеопс. Фараонът искал тя да бъде погребана до пирамидата, за да бъде използвана по време на пътуването му към отвъдния живот. Накрая влизам в неокрасена правоъгълна стая, където все още може да се види саркофагът на фараона, празен семпъл без гравюри. Много е горещо, но искам да спра за няколко секунди да си представя какъв е бил
саркофага с мумията, заобиколен от храна, напитки, бижута и всичко, което фараона Хеопс бил решил да вземе със себе си в другия свят. Напитки ли? Ами, слагали са му покрай него напитки, бижута. Нали, те са обичали такива украшения разни. Да, ма напитки да му слага. Ами, да, заобиколена от храна, напитки. Мумията е била заобиколена. Както ние слагаме, примерно, на нашите си починали храна, така и те. Да, нещо подобно. Когато най-накрая напускат пирамидата, очите ми са заслепени от силната светлина на слънцето и видението на мистериозния сфинкс, пазител на огромното съкровище Гиза. Знаеш ли, че Хеопсовата пирамида е единственото от 7-те чудеса на древния свят, оцеляло до наши дни. Най-масивните каменни блокове са тези с основата, някои от които тежат до 17 тона всеки. Смята се, че строежът на Хеопсовата пирамида е продължил около 30 години. Нали, 2,5 тона. Ама това са по-нагоре. Казват за по-долните, масивните каменни блокове, долу, основата, са били 17 тона всеки. Много са тежали. Това не е възможно ти да го пренесеш с човешка ръка някакси и се струва. Не мога да си го представя, колкото и души да са. Това 17 тона, знаеш колко е? Това е много. Няма как да стане да го пренасят хора, затова си мислиме, че нали са имали помощ. Смята се, че строежът на Хеопсовата пирамида е продължил около 30 години и че стотици роби са работили по него. Да. Но дали е вярно или стотици... Може и стотици магарета да са дърпали или камили. Ами не може толкова много камили, няма как. Това не са волове, не са слонове. Не може. Виж са, може и слонове да са дърпали. Но не вярвам, че там нещо слона ще дърпат. Уксор и Карнар. Ето, чували сте за Уксор? Знаем за Уксор. Град Тива, който днес се нарича Уксор, египтяните са издигнали голям религиозен център, посветен на Амон, бога на съзиданието. Грандиозен храм. В Тива древните египтяни построили два велики храма, Уксор и Карнар. Работата била завършена през 13 век преди новата ера по времето на фараона Рамзес II. Ако посетим Уксор, ето, знаеме го за Уксор, ще придобием представа какви са били местата, където египтяните са се покланяли на своите богове. Открити пространства, заобиколени от величествени колони с обелиски, покрити с иероглифи и статуи с колосални размери. Знаеме, че по тези храмове винаги имало някакви надписи, някакви изображения, статуи, които пазили храмовете. Сигурно. Да. Това лъвове ли са? Не фараони, не, това са овни. Ето виж овни. Храмовете в Уксор и Карнар са били свързани с великолепната алея, дълга почти 3 км, оградена от стотици сфинксове. Ето овни. Повечето с глава на овен или фараон и с тяло на лъв. Част от тази алея е открита и възстановена и можем да се разходим по нея. Странно както овни, какво правят в пустинята вместо камили или сфинксове? Странно. Храмът в Карнар. Храмът в Карнар е с още по-колосални размери от този в Уксор. Този храм по принцип го дават и във филмите. И това беше във филма на този Индиана Джонс. Уксор, което го прави един от най-впечатляващите в моята страна. Непременно трябва да се види гигантската статуя, която е, и тук вече тези вътрешните колони. Непременно трябва да се види гигантската колона Тахарка с форма на папирус, величествена статуя на великия фараон Рамзес II. Обелиските и свещеното езеро, където жреците са къпели ежедневно, за да се пречистят. Гора от колони, ето както видяхте. Не може да пропуснем и голямата зала в храма на Карнар с нейните 134 каменни колони, които са украсени от основа до върха с релефи и са високи до 21 метра. Колкото блоха не почти.
Така. Долината на царете. Отиваме към долината на царете. Срещу Луксор, на отсрещният бряг на Нил, се намира долината на царете. Тук фараоните от новото царство са построили своите гробници. Пътят на слънцето. Когато те са умирали, едно време те са ги слагали в някакви, то не и ковчези, те са ги мумифицирали там как са ги правили, след това са ги слагали в гробниците. Според египтяните, Ра, богът на слънцето, плавал всеки ден с златната си лодка по Нил от изток на запад, а през нощта изчезвал, за да осветява отвъдния свят. Поради тази причина древните египтяни живели на източния бряг на Нил, където слънцето се ражда, и построили некрополи и погребални храмове, като долината на царете, на западния бряг, където слънцето не вижда много слънце. Пирамиди ли не са достатъчно сигурни? Вижте сега саркофагът на фараон Ай, открит в долината на царете. Ето го. Саркофагът как се вижда. И това е нещо подобно като начин. Сега ще видим. Фараоните от новото царство построили своите гробници под земята, за да не станат плячка на безмилостните крадци, които без да се страхуват от проклятията, очакващи осквернителите ограбени пирамидите. За съжаление, гробниците също били ограбени, но крадците не успели да отмъкнат приказните стенописи и тежките саркофази. За съжаление, те са тежки, няма как да пренесеш толкова тонове камъни някъде и да ги продаваш или да ги разнасяш. Гробницата на Сети I. Прекрасната гробница на фараон Сети I е дълга 176 метра. Там естествено има техните, не знам как се наричат, може би има и змия. С стенописи, но по коридорите са изрисувани подготвителните обреди за пътуването към отвъдния свят. Ето, това е било обредите, имало змия и хората се насочили на там. Ето и техните знаци, които обрисували едно време с птици, не знам какви други змии. Докато в погребалната камера е изобразен, това е един вид подобие на Хитлер, който ги канал да отиват в камерите и да ги гори. Това и тук в Египет има. Така, към отвъдния живот, докато погребалната камера е изобразено ярко синьото небе с звездите и съзвездията, пътуването на Ра, бога на слънцето към света на мъртвите и други митологични сцени. Мумията на Тутанкамон. В долината на царете можеш да посетиш и известната гробница на Тутанкамон, но те предупреждавам, че е малка, гола и само с една изрисувана стена. Не е любимата ми гробница, въпреки че в нея все още лежи мумията на великия фараон Рамсес. Цариците. За долината на царете се намира долината на цариците. Има по-малко гробници, но една е особено красива, тази на Нефертари пише. Най-обичаната от съпругите на Рамзес II. Може и така да не знам. Аз не им вярвам обаче. На Фертари, на Фертити, нещо си. Така. Храмове и скулптури. Какво още непременно трябва да видим по продължение на Нил? Великански статуи. Ето, вижте великанските статуи, които се извисяват. Седнали. На западния бряг на Нил в Луксор се намират колосите на Мемнон, две гигантски статуи близнаци, представящи се едно човек с ръце на коленете си. Високи са 18 метра и изобразяват фараона Аменхотел III. Колосите от около 3400 години пазят главния вход към заупокойният храм на фараона, който се е намирал зад тях, но днес вече не съществува. След руините или след всичко, което се е случило и природата. Да продължим пак, ама. Утре. То малко остана, ама. Добре. Ако не е малко, но пак. Интересно. Пак има. Добре, ако искате и утре. Да. Тук имаме и нещо интересно, което нататък ще му хареса.
Добре, ще продължим следващия ден. За сега толкова от нас.